Телевизия Европа, свободна зона. Сега с внимание към една тема, която тук в това студио ще присъства относително често. Защото темата, по която ще говорим, има не само познавателна и демократизираща стойност, но говоренето по нея е и своеобразна форма на граждански контрол върху намерения. Става дума за намерението, за проекта на Министерството на образованието от 2020 или 2021 година в профилираните гимназии след 11-ти клас, тези, където учениците избират български език и литература, да започне изучаване на творчеството на Георги Марков. Нещо, което много е радостно, че се заговори по тази тема. И затова съм поканил един от най-близките, може би най-близкият приятел на Георги Марков от годините, когато той работи в BBC и Свободна Европа по-късно, където започва да чете задочните си репортажи. Става дума за Димитър Бочев, в чиято рубрика, културната рубрика, водена от Димитър Бочев, започва поредицата задочни репортажи. Добре дошли. Добре заварили. Пробива Георги Марков да бъде предвиден за изучаване. Сериозен пробив ли е? Изключително сериозен. И разбира се, че това е една радостна вест за мен. Но този пробив е едно безспорно, духовно, културно постижение за цялата нация. Бих казал и постижение политическо, но това е на втори план. По този начин, с това решение на Министерството на образованието, е оказано едно закъсняло и въпреки това навременно признание на потресаващия литературен талант на Георги. Неговата емиграция бе емиграция преди всичко литературна. Георги напусна България, а това беше съдбовно решение за него, воден от екзистенциалната си потребност да твори свободно. Да твори като един свободен писател, подвластен само на таланта и на собствената си съвест и неподвластен на цензурата, на еднопартийната цензура, която го душеше и даваше народна земя. Неговата емиграция беше литературна по органика и политическа по събитийност. Като политическия елемент е подчинен на литературния. Една литература, която води безпощадна битка с лицемерието и разобличава. Разобличава двойния морал, разобличава страхливостта. В същото време, точно поради тези свои особености, това е литература на изненадващата актуалност. Във всяко едно политическо време, задочните репортажи са приложими. Разбира се, но става дума не само за задочните репортажи. Започнах с тях, защото всъщност те са предвидени да се изучават. Сега малко ме учудва това, че разбира се, може би всеки преподавател ще си прави собствения избор, но напълно споделям, той не е само и единствено задочните репортажи. Той е един голям драматург, един голям романист, един голям разказвач. Есиист, да. Есиист. Виж какво.
за мащаба на неговото творческо наследство можем да съдим последния фактор. В последното издание на задочни репортажи, в Послеписа, аз казвам, че най-добри, най-стойностни са онези книги, които ти остават впечатлението, че ти като читател, че читателя ги е писал. Такива са книгите на Георги. Георги имаше дарбата да превръща читателя в съавтор. Неговата литература, неговото творчество не търпи безучастие. Сюжетите му просто засмукват читателя и го вкарват в персонажа. Превръщат читателя в съавтор. А това го могат само гениите. Да. Съавтор, който обаче в рамките на времето, когато четеш Георги Марков, се радваш и ти си иска да бъдеш той и да бъдеш неговите герои, с които се идентифицираш. Впрочем, един от романите «Аз бях той» всъщност може би е мотото какво състояние изпитва читателя. Читателя иска да е той. Да. Обаче не го прехвърля в личното си поведение. Като че ли българската публика съпреживява моралността в рамките на консумирането на един продукт, говоря за този тип гражданска моралност и непокорство, след което се свива отново в черупката си. Така е било. Значи, който е чел творбите му, Георги Марков, много е трудно Георги Марков да бъде четен, без да бъде съизживяван. Повтарям, той извежда читателя от пасивната му функция, от ролята му на пасивен консуматор и го превръща в действащо лице. Превръща го в оперативен персонаж. Превръща го в част от въпросите и решенията. И, както казах, това е най-безспорното постижение за всеки автор, в случая за Георги Марков. Така че, вън от политическата конюнктура, включването на Георги Марков в учебните програми е заслуга преди всичко на неговата литературна дарба, на потресаващия му художествен талант, с когото само броени родни творци могат да се измерват. Аз не съм между тях. Удивително е обстоятелството, че романите му и изобщо това литературно творчество, което е в страни, нека да го поставим в страни от политическите му очерци или репортажи, романите му са писани в едно конкретно историческо време. Да наречем есетата му, защото задочните репортажи за мен са есета, да ги наречем политически очерци, значи да ги омалуважаваме. Те са повече от това. Аз не влагам понятийно омалуважаване, защото дори дали е очерк, значи талантът си е талант. Той е наистина потресаващ. Това много ми харесва като определение. Разбира се, есета също може би дори е по-точно като определение. Да. Въпросът обаче е, писани са в конкретно време, те имат конкретен адресат. Първото впечатление е, че те ще си останат в конкретното време, нали? Тоест, ако човек не ги е чел, а всъщност те го надживяват. Те излизат извън неговите рамки, защото като всяка
стойност на творба, те са съотносими към фундаменталните ценности, духовни ценности и морални ценности, върху която е изградена цялата ни християнска цивилизация. Тъкмо в този смисъл те ще надживеят епохата. Те тръгват от епохата и я превъзмогват, надмогват я. И в това е тяхната сила. Целокупното творчество на Георги, неговата литература можем да окачествим като вълнението, най-великото вълнение по слънцето. Вълнението да бъдеш човек. Това портретира Георги във всичките си творби. И в романите си, и в есетата си, и в драмите си. Ами вземете Архангел Михаил, вземете дори Да се пробреш под дъгата, Комунисти. Това са все книги за човешката драма, за драмата да си човек. Всъщност, това ги прави актуални днес, защото човешката драма е драма и днес. Вътрешният сблъсък в личността и стремежа към свобода се случват и днес. Те са извечни. Извечни. Значи това не е литература на антикомунизма, както може би е приличало, или антирежимна срещу Живков. Това е литература, писана в онзи политически контекст, но насочена към това човек да се научи да се бори за свобода и за личността си. Точно така е. И в един момент сега сменя се координатната система, няма комунизъм, той е заклеймен и пак е актуален. Пак е актуален, Георги Марков. Той ще бъде вечно актуален. Както казах, той тръгва от времето, за да се превърне в безвремие. Вниманието на Георги е съсредоточено върху ония елементи на битието, които са непреходни. Както е непреходен хамлетовския въпрос, нали? Да. Ето, на този въпрос търси свой личен, творчески, литературен отговор Георги Марков. Аз обаче... Знаете ли, има един текст, една пиеса, може би заслужаваща особено внимание, защото тя по-своему така е едно от основните доказателства за извън времевата актуалност на Георги Марков. Става дума за Асансьорът. Изключително интересна е с това, че преживяванията, първо сюжетната находка, но и преживяванията на персонажите, извеждането на психологическите линии, на техните стремежи, тяхната житейска съдба, разминаването между реалност и мечта. Това е нещо, което вадим го от контекста на времето, когато е правено, слагаме го днес. То блести. Ето, това е свидетелство за мащабност. Еми да. Не само при Асансьора е така, тая пиеса беше поставена при някоя друга година в Нов театър в НДК. И така, аз се гледах с жив интерес. Но всичките му зрели творби, Водоразделял за мен е романа Мъжа. Мъже, нали? Да, до Мъже и след Мъже. От Мъже нататък започва наистина зрялото и най-стойностно творческо наследство на Георги. Аз обаче бих тръгнал и към друг един въпрос. Дали, кога и доколко българската държава ще поеме отговорността за гибелта на Георги, за неговото убийство. Неподобаващо е един писател да влезе в учебните програми, това вече е и обществено признание, и политическо, и национално признание, а българската държава да крие своята морална отговорност за едно от най-ужасните престъпления в цялата ни национална история, да се крие зад казуса с давност,
Давност няма. Казах го и по национална телевизия. Както няма давност за убийството на Ботев. Няма давност. Така не бива да има давност и за убийството на Георги Марков. Вярно е, че не тая държава го е убила. Нали? Не ГЕРБ и не днешните управляващи да. Политически сили са го убили. Но има една морална отговорност. Държавническа отговорност, която трябва да бъде поета. И което още не е станало. И така се стига до един парадокс, в който на Георги е оказано едно заслужено признание, влязало е в учебните програми на общообразователните училища, а неговата гибел, неговото убийство виси във въздуха неотчетено. Дори бих изразил едно предположение. Идеята да се изучава в училищата може да се окаже една своеобразна не особено морална компенсация на липсата на поемане на отговорност. Да, именно. И това е позор. Не, той позор почва много по-рано. Обидно и позорно е, че ние трябваше да воюваме почти 3 десетилетия, за да бъде вкаран в учебните програми. Така не се воюва за талантливи автори, за автори с могъщия талант на Георги Марков. Така може да воюва за някой бездарник. И обстоятелството само по себе си, че се налага и че се налагаше с толкова неимоверни усилия, с стотици интервюта и публикации да извоювам това му право, вече е обиден и поставя под съмнение духовността на нацията ни. Чисто юридически погледнато, и тук ще се получи може би едно разминаване, много хора, които са прависти, ще кажат, поема се отговорност на основата на недвусмислено доказани факти, а всъщност точно този проблем виси. Липсва прякото доказателство. И то така е направено, че да липсва. Фактите са на лице. Аз съм писал много за всичко това и не искам сега да влизам в детайли, защото не това е наша тема. Наша тема е по-скоро мястото на Георги Марков в националната ни литературна история. А това място е несъмнено. Но фактите са на лице, който има очи да види. Въпросът е, че това неимоверно настъпление на неокомунизма, тая неспособност да се разграничим от унаследените злодеяния на тоталитаризма, според мен, ни пречи и да имаме подобаващо отношение към живота, към творчеството, към гибелта на Георги Марков. И да отчетем най-после нашата лична, нашата национална, нашата държавническа вина за неговото убийство. Кратка пауза за новините, които предстоят, и продължаваме за Георги Марков и творческата провокация към българското образование, която той неизбежно ще донесе.